Здравейте! Аз съм Олга Модева, а вие сте с новият сезон на Evolution Cinema. Тук съм за да ви представя най-новото в света на киното и какво може да гледате в кината. Очакват ни много изненади и много специални награди. Останете с нас Evolution Cinema. Evolution Cinema. Предаването, в което ще видите премиери на нови филмови заглавия. Ще видите ексклузивни трейлери и мейкинг кадри. Ще разберем любопитни факти за актьорите и ще раздаваме много награди. Evolution Cinema. Всичко за киното. Приятно гледане! Evolution. Това е твоят канал. Последвайте ни във всички канали и участвайте в играта. До скоро! Чао!